generamos de hecho. Si ta te ta te no van, si ta te a te ashalie, ahí taro movilo. Sofia Marinova, za Kiki, o Sofiani, e kajde kajde Kiki, e kajde kajde Kiki, ajde kelepa, ajde kelepo, ajde nola jati, ajde gilante jau. За шефа за Павлин оригинално, също така за шефката за Валя, също така за моята цяла прекрасна компания, за шефа, за министър на осията. О, хайде, хайде, хайде! О, Павлине, кай пенела, живинала меромяке, Вала е кралица. Avela, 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 Avela,
kene И така, колеги, продължаваме до... Само за Павлина оригинално, за шефа, за цялата компания, за Кики. И сега... Отухалян ман, тупилян ман, Сашуко кажу, че не жалам, Ромие, суши. Отухалян ман, тупилян ман, Сашуко кажу, че не жалам, Умароче, и суши. И си мание чаво, о, Павли. Победимия, шампиона, аре Джамайка, Саудиес. И сега, ако има някой да се докаже на Павли, на шампиона, не пралеске, пушни кики теке. Шибири, добро, да! Come on, come on, come on, come on, come on! И сега, позите продължават от шефа, от министър на удоволствието и финансите. Това е човека за 100 човека. О! Мисерията го хвана, машината започна на дъба. Да подудя, айде трополе, има ли желаещи да стават горе? Машината го хвана, кара започна на нова, да будява, да се разава. Пам, пам, пам! Всички духовки да не се пробят, рррррр, на климатици, yes, на климатици. Сегат ени европейски 20 паунда за моят брат, за Видео Лазар. И аз ще писа резки, екелена, лавти келена. Мадара, писа го може, това е бисар. И сега, да не ви говоря за брат ми краси, о, най-мощния фризьор за краси, за краси, за краси, за краси. И така, пауза продължава само
само за най-оборотния, за мобраз за чест, за министър на удоволствията и финансите оригинално, който може и показва. Лаки хагина да му не е.